Ама без снимки. На тях Окей. Ангеле, какво правиш? Какво правите вие двете? Боже, не можем да влезем цялите ми. Така. Това беше гадно. Карай. Не, няма. Аз не си правила нищо. И аз те обичам. Ангеле, ще вземеш ли онова, което плава вътре? Ангеле, вземи другата част от кофата. Ходи ти. Придърпай го с това. Аз си кофата носих тинта и това. Ядеш малко, супер. Горката ния. Ангеле, донеси им кофата. Добре, таман дойдох да те спасявам. Ей, спасителна акция! Не се слага на така. Много си саката! Разгубихме кофата. Дружбе! И разгуби! Добре, че докато не я изсипвах туалетната, не падна там. Туалетната няма. Аз много ми е мокро. Ще ме мъртака. Ще се удавя на 12. Ох, как добре съм. О, не, той изпразни половината. Вече. Аз ще умра. Да, знаем. Иначе аз бих го направила това, ама на мен ми треперят ръце. Втори ли ми се или сипа нещо гнусно там път? То там листа. С фамбус. листчета. Мисля, че ще повърна. Ангеле, какво ще правим? Кени. Мисля, че я ще повърна нещо. Ето като тук. Ето тук. Един приятел нещо какво може. Да пута Рита и я лапа. Мене, бе. Много, да. Да повърна ли иска? Само не си спомня и онова, да ви разказвам. Пълен идиот. Не, Били спрял да говориш. много скъп обаче. Спри да говориш. Клас ли бе? Не. Добре. Чакай си. Нещо ми се потига, чакай малко дръж камерата. Нападат, вчера му дах един бомбон, така ще какво? Били спрял да говориш. Горката тя. Имам някаква страшна книга. Окей, този срок. Ох, то плава! Чакай, спри,